66. Pleven 261. Mulan 99. Sliven 164. Sivliyevo 96. Petrici Sandanski 94.1 MHz. Hit Radio. Така до кога вече? Ама заздравява ли там? Прави ли? Разумно и защитаваме български интерес. Това каза за БНТ президента Георги Първанов. Той коментира, че не открива съществени разлики между позициите на правителството и президента Румен. Ами аз минах ГТП сега и отивам към институции. Има напрежение, без съмнение. Има напрежение, но не могат да говорят за война. Да, всичко окей. Ние вчера с... Евростат отчита ръст на производството. Ние там ходихме до Ники Панчев долу на Замеделско, някакво кафе. Там, и там по една биричка и си ги отидохме после. Поръст на доходите сме втори с малко над 11%. Нещо бачка едно кафе, той се занимава, да, той го пива. Ма много приятно от кафето, ще ходим да пиваме по нещо. Е надминал този от 2008. Да, на Дамян Груев, ама нагоре към МВР болница посока. На същата улица, но по-нагоре. Другите страни членки. Пламен Димитров от Подкрепа заяви още, че според доклад на Европейския съюз над половината инвестициите за миналата година са сгради и недвижимости, а само 30% са машини и съоръжения. Готино му е кафе, бе. Беше фул. По-малко доходи от работниците. То беше хубаво време. България е единствената страна в Европейския съюз, в която няма регистрирана ваксина за варицела. А причините за това са чисто биократични. Адка, мерси на тебе, че ти ще ги вършиш квадратчета, не ще става. Началника на детското отделение в официален.